Здравейте! Аз съм Тодорка Маркова, на 61 години, от Горна Оряховица. В Herbalife попаднах преди 10 години, след като почти през целия си съзнателен живот съм се борила с наднорменото си тегло. Стигнах до една такава точка, когато определено реших, че ми трябва помощ. И тогава стана вълшебството. Аз срещнах моя треньор, Грета Озунова. Грета Озунова ми разкри един нов свят. Свят, който аз си мислех, че вече познавам. Да, аз съм пазила диети, да, аз знам как да се храня и как да отслабвам. Оказа се, че всичко това не е така. Аз се научих как да се храня така, че моето тяло да реагира правилно и моето тяло да започне да работи на оборотите, на които трябва. Когато срещнах Herbalife, бях на 51 години, а метаболитната ми възраст беше 66. Сега съм на 61 години и метаболитната ми възраст е 56. Когато започнах за първи път програма, носех размер 56. Само след 8 месеца в програмата аз вече бях в размер 48. И бях на седмото небе, защото изглеждах съвсем по друг начин. Няколко години след като се присъединих и станах независим член на Herbalife, аз бях просто един щастлив потребител на продуктите. Харесвах всички продукти, чувствах се отлично и нямах идеята, че мога да започна някакъв бизнес с това, докато не започнаха много хора да ме питат какво правя, да изглеждам толкова жизнена, какво правя, че изглеждам толкова млада, че понякога ме бъркаха, че ми казаха, че съм майка на внуците си. И тогава осъзнах, че всъщност това може да бъде една моя нова мисия, че мога да помогна и на други хора да се справят с проблемите, които имах и аз, и имат и те. Аз всъщност започнах промяната си на възраст след 50 и много жени смятаха, че след 50 това вече е една старческа възраст. Сега вече смятам, че това е възрастта, в която живота започва и искам да го разкажа на колкото се може повече хора. Аз имам своята мисия и с едно огромно удоволствие ще се пенсионирам, ще напусна досегашната си работа и ще продължа да се занимавам единствено и само с това, да правя света по-здрав и по-щастлив.